Отдясно един! Това маркиране от нас, бе! Ай, стига, убиха ли? Дай малко напред, давай! Как е? По-спортно. Владо, маската, внимай. По-навък, знаеш тогава. Маркиран! Браво! Нямаше, признаваш се. Маркира! Слагай предпазите, Дидо. Идеално, нека да си не става, който е излизай, жертва! Аз съм маркиран! Излизай! Знаеш какво е, мана? Стреля от базата и така ми дойде топчета. Цък, виж какво. Слагай маската. Ей, без да ме изтъпат даже. Тук сме опасно място. Аз не трябва да се познавам. Какво става? Колко танка? Един! Къде е? Един. Ибах това в коленото ме е точно. Тък му вика май тръгва вече да бургия си ги гърма. И това знае какво става. Да, чумчета, вие сте спасението. Вие бахте ми да ми. Тук е, горе. Давля! Къде е, бе, чу? Момчета, нападайте го. Немо! Не се може да попадна. Къде бе, Къде бе там? Край на играта. Дайте предпазите. Браво! Той е дошъл, тук не съм го видял, май. И тази черешка много Видях, че ще го изпусна. Много яка игра, пичуе, много яка игра. Страхотна игра. Това ако остава долу на земята, Нищо му няма, бе. Ама мини. Помни си я само коя е твоя. Какво вика? Някой ти каже, ти избършил се, бе. Бах, някой да прави корал. И аз нямам топче, бе. Монка, още един. Неуловимия. Обърни се на видеото, той си е, Махай. Махай, неуловимия. И аз нямам топче. Чета, това означава, че трябва на тези двамата да ми накъртите шорти с другия отбор. Аз ще сложа по една голяма реплика отзад на гърбовете. Ние движим. Няма проблеми, аз след това. Брат, всичко е тактика, май. Всеки си преценява как. Аз като смъртна Не може такова. да се различи. Изядах точно се Се определя сам тактиката. Може да си ти вие да чакаш. Мо нямаме презерви. Аз ще сложа.